Здравейте, хората, с Божко Микс и не ще ви покажа как се читва на Майнкрафт. Както виждате, чакайте да влеза света. Виждате какви неща им, чакайте така да ми отлека някой. Сложих ги в различни честове. Виждате, преди това всичкото си го имах, само те диамантите неща ги нямах. Добре, че малко конституирам. Тук вижда всичко. Ето. Всичко от тези неща са очите, сега ще ви покажа как не е хак или нещо друго. Значи, нали си сваляте просто Майнкрафт, чакай си остават честа, защото някой път изчезва, от някой път не. Ето. Ето. Сега ще ви покажа нов свят. Ето. Прави така нов свят. Survival, нали искате survival. Пускате си терена. Пуснали сте си вече. Опит стейл. Отивате на молива. Може, ако искате да го пуснете на креатив, ама вижте какво се прави. Цъкате го. И гледайте сега какво се прави. Не взимате този айрон блок, взимате до тези. Взимате диаманти, колкото си искате. Ето, чакайте на да откроя, че диаманти, кол и камък трябва. Камък. Камък за камена кивка, от камената кивка такова. Малко тук няма камък. Тук има да. Колкото за една печка, аз точно не го обявя. Ето. Ето, ако искате, може и дърво да си донесете. Ето, искате от това. Може си от това, абсолютно никакво. Толкова. Направи се правите от тук така. Излагате колко искате диаманта, премахам 5 диаманта, 1, 2, 3, 4, 5, 6. И трябва ми 3 кол. Айван. И може да слагате колко искате времето, вижте 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ето, сега си излизам. Цъкам пак на моливчето на survival. Ето тук да искате да видим. Сега си искате да го цъкате. Ето и сега виждате дърво при вас и глупостито. Сега вземете 3 дърво. Ако питате, що от 3, нали, едно за крафтинг дърво, едно за парички и другото е скивка. Така и така. Така. Не може да се копа с май. Не може да само с камъна. Ако искате, мога да вземете още малко дърво. Вижте, че го взимам с кивка. Ако питаш да го взимам, става малко по-бързо. Иначе ви ще от после айтемите, ще ви покажа. Взимате това. Взимате си от цялото, дали си го дозимате. Камъка за печка. Да, точно. Печка. Тук си оставате и сега почва да взимате айрон. Аз и трябва 3 за пакирката. Ето 2. 4 направим. Както да излагаме тук 2 дърво. И 3 такова. Айрон. Оставяме това букче и трябва. Чакаме 15% батерия. Аз си взема това букче. Защото ми трябва за парички. Ако пребота... Така. Чакаме да вземе това. Ако искате малко използвате и за XP. Да си пускате колко искате XP, ето вижте. Ама трябва да е така отдалече от вижте, ако е така отблизко. Да, вижте. Аз биш отблизко не дал. Е така отдалече. Ще ви дам малко повече. Ето и така.
Сега вземем и този, не това. И сега се правите каквото искате, аз към меч. Ето ми меч. И така. Сега например излизате от света. Искате пак си го пуснете. Ето където пускате си го и вече нещата ви ги няма. Е просто път. Някой път ви няма, някой път ви има, че не се едностранно ги няма. Сега са тук, както виждате, по принцип ги няма. Това виждате, например, може да го ползвате за фана тази на глас и почвате, ето виждате ми света. Моя. Искам да ви кажа, че ако само са сложили един енчантинг тейбъл, не става да сложите книги около него да работи, ето вижте. Трябват ми книги такова. Абе слезни бе. Така вижте всичко само съм правил само за един мандин трябва да съм си ги взел. Ето например, чакайте да взема. Камен. Давай камена. Не знам каменото дали може да се енчантва. Не, може. Ето. Опа, не си ги взех. И сега ще ви покажа само за енчантите. Значи това е. Ефективно, защото е камено. Но няма значение. Опа, пак. Оле. Това го убивам пето дела. Това пак. Остава. Изчез. Ето виждате как тук съм си чантвал други неща в Diamond. Няма начин аз да их вършкомих. И бяхте моето сукър, че ако ви харесва това видео, дайте ме лайк и абонирайте се за мен.